Здравейте на всички хора, аз съм Емо Иванов и в това видео ще отворим всичките 142 бокса. Така, нека си изберем спайчка смет и нека си вземем от Трофи Роуда. Ще започнем с тази кутия. Добре. Между другото вече излезе и Макс. Ето, може да видите, ето е така. Ето, и Макс. Ето е Макс. И нека да започнем. Нали, може би ще забързам и някаква интересна музика, докато отварям кутията. Но... Това ще се отварям и... Когато ще имам нещо интересно, ще върна. Осен джема. Няма да има нов бро, имаме вече близо 2000 пари. Имаме 2300 голдпик. Ари ме опрямо то. Нека продължаваме с това нещо. Я да видим все пак някакъв шанс от това. Значи за митик, за епик е 0, за легендари е малък, за епик е доста голям, сега да видим. Така, хора, свършихме с малките. Сега почваме с бигбоксовете.
Отдих съм добре. Да, парни стигни. Добре, последни 4, да видим шансът ни от офиса. Джема. Пак се пъна. Вие хора, не ми се падна нито един бролър, което е... аз не знам как така не да се падна нито един бролър. Но... да, виждате ми късмета. Ама имаме доста бровари за... за 8 power. Имаме 2800... Коинс. Мотопен ще купим. Да си пази парите, защото имаше една оферта 800 coins и за 400 и няколко powerpoint-ове на Spike. А от тук искате ли да вземем някой скин? Няма... няма техниц много. Ми да, вече ще виждам кой да апгрейдна. Ми да, хора, това беше бокс опеника. Не се падна нито един броуърд, което не знам как така. То е моя късмет. Тук бея, може много да надостакам, но не ми се е паднал. Но както и де, надявам се видео да ви е харесало. Така, дайте лайк, абонирайте се и ще се видим в следващото видео. Чао!